Павка се сменя, Камата снима същото и променям тук е текстове, че от таблета не ще ми излиза лайфа му, разбираш ли? Изреди той. Ага, сега го оправих. Те уважаем зрители, малко технически работи. Ваня, 2 метра. Чакай. Те е добре. Няма толкова, чакам. Ще и аз да пусна една вода. Влизам. Щом сте рекли. Така. Поканата приемаме. Съдяваме, че ще сме вътре. Старт. Сега не ми излизат. Game server canet файля. Що те е? Какво? Я прати пак покана. Що ми изписа файля? Мама ти стара. А, готов. Здравей, Фрости. И сега ще трябва да конектна. Айде конектна. А, близа, близа, близа. Да, да, аз ви казах, защото проблем с това. Теле. Вие сканяте там отстрани. Те са две даже, може да си вземе тенка. Чай, че малко насича. Да знаете, че тези модови насичат. Модовите насичат малко. Майко, това не е музе, ти сме не е бъде. Вярваш ли, че с това съм се обръщал на това мода? Те... някой ми пише. Зависка, какъв мода ми това на скания? Това си ми... Ара, бе, това още ми зарежи. А, бе. Ай, това е много... Те лагат, модовите много лагат, по принцип. Ами ако ние ще махнем модовите, защото... За всичко пенна на остания глед. Аз ще имам да пусна една вода, изчакайте, ма... Кой какво ще взема първо? Аз ще взема репер, нещо, цистерна с урала. Аз съм с урала и бегам за дърва. Добре, аз ще взема... Кое да взема? Горило? Аз ще взема горило. Вижте, уважаеми зрители, колко е грамадна картата. Нещо ни... Той е една от големите карти, знам, просто... Вижте колко работи, вижте колко камиони имаме за отключване, цъкни CF1 картата. Имаме 15 камиона за отключване. Уважаеми зрители, невероятно. Само прикам и бях. Те добре. Лъкши, ладно ли? Да, не го. Значи на Орала слагат си последните думи. Да, бе, да, аз ще го служа. Отивам само последно, бе. Моле, да изчакайте. Защото камат, той ти ще снимаш, аз снимам, то тук ще варим един по друг, защото значи няма как. Чуй, зад мен сти. Е, сега ще бъде, чакай. Тя пусна. Водим, само искам да зареди ти. Да, бе, аз. Трябва да заредя, само да пусна една вода. Затвари мърки, бе. Да, ми това ти е класическо, да го няма. Така, искам само да направя една система. И ги махна тези камина, че ме печат. Але и това ще ми се пирата. Това е, какво ще? Това е, вода, порта ми я пусна ти направо. Ще взема на такова. Аз ще взема на глава. Дай малко само напред. Кристия, Мартина, дай една пред. Олег, това върне, това, това, това.
Значи, слушайте сега. Трябва да ги подвесваме. Просто сега, как беше, бе? Има ти задно задвижване на тези колелета. Ево. Оп. О, леле, какво се прихна пред мен, бе? Че е да си една. Те, че аз мога да го се ето. Някой ми пише по таблета. Ти е вин, тоз вин е ли? А, Минко, с този камион не мога да сложи цистерна. Те ли? Има, сложил съм в един друг голям камион с големи гуми. Той е като 9-1 автоличето. Чай сега, какво трябва да сложа? Този камион не може да му сложиш цистерна, ще за, смисъл бъдва. Цистерна? Имаше един друг камион, той с големи гуми. Така купеше. КТ-91. Ем да взема репер на този за поправка. Що бе, чакай да про... Ти сигурен си, че той ще ми са бъгни? Еми, на мен ми са пъгна. Това не са пъгни, ама както решиш. Че сега ще... Ей, аз какво да взимам, бе? Тата? Сега ще взимам. Обаче определено модовите малко по-се усеща лак с тях. Не... Че сега го махна ти. Чай само да се слушава с трубото. Мога да сложиш на този полярник отпреди... Мога да сложиш и турбо. Можеш и отпреди такви защити. А той ремарке, как да го махна, бе? Не съм маха, това е отгоре. То много гадно те, бе. Да, но повече това ще събират. Трябваш да пуснеш полярника и вместо и дето и другия, дето мога да сложа такова. Е, да бе, аз съм ти го пуснал. Къде той? Това е с големите гуми, бе. Обаче, чакай, също го снимам. Ей, къде е? Аз съм с него даже. А, ти там е. Значи него мога да го служа за той. Ами, даде. Аз него ще взема, е. Ако стана, е. Чакай, че докато свикнем на тази карта. А, от. Ама аз трябва тия до него да го отключа. Айде, пускам турбо, ти гейт пуста. Де много. Много обаче задницата. Чая, че не мога му сутна нещо. Уважаем зрители, малко има лак. Лава. Искал съм на байда и въчеркам да знаете. Че лагва да се види. Много от празните, много от празните кутии мигат, где сме се оставили превозните средства. Че мерси, че викнахте да го еба. 4 човека сме, ако да ти викам. Какво пише това? Не бе, този Денис. Вижте, сега тук какво не сме не сте на ден. Никого бърка чатовите. А и човек бърка с чатовите. Е, кой там, кой ти покаса? Пишеш на мен. Чакай да се сложа, не съм готов. Аз съм готов. Аре, що не ми скачат? Аха. Тей, какво да сложа сега? Стена не бри. Тей, цистерна ли да взема последно? Не, репери цистерна. Е, как репери цистерна? Ама малка цистерна или голяма? Ано. А? Я взема тат. Голяма? Да. Уу, то виж каква има, е. Пиши, бай, не фас. Е, тъс ти стирнаше.
Та си стирнаш, а може ли да са тигливи? Да, да. Ама, маш служа отпреди? Тигива са толкова мина да не мога да я тегиш. Ама аз си отпреди сложи. Ча да видим. Абе, скейт хост аз снима. Абе, лай да ти снима, къде избега, маневриста. Чакай да се направя. Наш кара на двери маркета за дима. То и аз за дърва съм взял там. Ти сте на ми, да глупи на пишу монстр. Ева към набия. Чакайте да се наслагам. Ето Туир Марке няма броня между другото. Няма ти. Какви гуми да му сложа? Последните. Те, последните гуми са. Аре бе, ама първо. Аз съм готов. Уважаеми зрители, с моднати камени малко повече лак има отколко трябва. Те аз излязох. Обаче лаг е определено. Здрасти колега, здрасти Мерплей, здрасти Ники, приятна игра, мерси. Малко лаги, съжалявам, но играме с страшно голяма модната карта и модната машина, малко има лаг. Зависимо, че съм такова. Това не ме обръща. Хадей, чакайте малко да видя. Аз си няма в едно и просто съпортни си в гаража. Не става бе, че бе. Но майко, чакай също обърна. Виж го написано. Хайде, преси. Преси. Дам ти зрители, дали виждат ти което става? Къде изчезна, бе? Предпърлих се. Деко става горе с горе мина. Дай, който са. Ето. Дай, дай. Дай да зачу отпред. Той се е на седера. Чай, чай, седера. Завърти си гумите наляво. Не, не съм. Сложи ми ли тази гуми на полкана, не мога сложи тега. Те не бият ли? А? Не, те не става милитарите са най-хубави. Какви са тези буркания? Как ги сложи долу на бронята? Аз сложих само, имам от едната страна. Оу, дама къде ти иди? Ева съм нарежда и ти имал плаш. Аре, ако направих тия човек? Къде ти деха? А? Другите, къде ти идват? Ми ще варим да... Знам. Сега да къде ще караме? Трябва ни... То тук някъде има фуилница. Къде е фуилницата? Ай бе, отприя, че я варя за ридер. Момчета... А, момчета, вижте къде съм аз. Нарисайте F1 и вижте къде съм. Мапа е отворен, идвайте с мен, дето съм аз. Ама че я заредя през фуилницата, да мина да заредя цитираната. Това ще ни трябва горил. О, ваше тяло, къде казваш, а можеш да заредиш, бе? Где да нафрастиш? Ама, определено тази карта не е за стримване, защото лаги. На вас лаги ли? Не. На мене, що? Не, на мене ми лаги обаче. Не, ама, не, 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 с 520 милисекунди. Ми... Мале, ти си на 700 милисекунди при мене. Мартиня на 1000 близо. Минко ти писти на 998. Много лаги, човек.
смисъл от модовите, да знаете, от камените. Не от модовите. От кои? От картата? Това от самия мап говори. Мапа, да. Трябва да разберем нещо по тъй. Спокойно. Вие така стари марки, няма да бъдеш. Чай, заради му уважаем зрителите. Къде няма вляза? Чай, състезател. Сато. Ужее, 90 литра. О, 670 литра има. Мале, имам 15200 литра и още 3800 с двете цистерни. И отпреди имам туби, по още колко литра. Минко, идваш ли? Чакай. Чакай да заредя, че имам още 400, че имам още около 20 000 литра. Туби, ти вече не ги чакам минко. Ще укачи, бе. Момчета, имам около 25 000 литра. Машина. Момчета, само да я кажа, че имам около 25 000 литра гориво съм заради в момента. Спокойно, аз имам 980 литра. Geeky Digital пише, ех и не се обаждате да цъкаме, ами... Венка, не се обаждаме, защото ни вече стримам някои всякакви игри. Сега сме 4 човека. Ти ни пишеш, маш. Напоследък се губиш от няколко месеца. Слушайте, за мен не се притеснявате, аз съм 280 литра. Майко. Ти къде си, бе? Чакай да те видя, на къде трябва? Просто взех си го от OLED. Къде сте? О, Лудия, къде си ти върнаш? Пичуй, чакай ти, ма. А, пуснете си урала отвътре, има first person. Знаете ли колко се вижда влага? А, само питам ти къде ти виждате. Аз ли? Да. И не съм ли нататък? Обратната посока е, човек. Ами ви не чакайте, много сме разпиляли нещо. Ай, ще гътна цистерната се. Слушайте сега внимателно на тоя мап. По този път, дето отиваме за тъмбъра, не мога да се върнем по същия път. Трябва да заобикаляме целия мап, всички ще забърнем тук до обжекти. Те да? Да. И затова слагаме повече камион, защото този камион ще отиде от точка до точка. Добре, че цистерната ми се закачи. О, прави се. Единият вариант е от този гараж дом. И сега да чета. Път е много сложен. Айде, 9 демидж. Да, тя е много сложна карта, изиграхме като за начало. Аз съм минавал с един приятел за 3 часа и половина, че сме минавали. Чакай, че ще се шибна тия пуцията вече. Мартиня, какво ще ма теглиш, бе? Да с туз полярник нямам за късване. Няма, за един. Благодаря ви за субстрема. Марин. Какво са? Какво са субстрема? Ей, кой иде от това си статра, бе? Конкуренция ще не знам. Идея. Значи, аз пускам рефатурното. Само казвам, знаете. Абе, много гадно сте спряли тази статра, сега заради нея не мога да мина. Абе, аз... Уважаеми зрители, продължаваме. Много лаги, съжалявам за лага, но... Има едно дърво в пътя, да знаете. Но картата е изключително тежка и... Много си да прилога, не от компютър. Тук играя на... Оле, че е пусник. Аз съм с около 25 000 литра, е хора. Стопчи, мале, леле, при баркето ма подмина. С 25 000 литра горил съм и едва ми скачвам байра. Да.
Ама орал полярника вариест, определено. Пълна газ по чуни вид на моля. Ти спряха направо, Мартини, аре бе, дръпни малко газ. Кама, коса влачи, що с... Сама за да го види. Пълна газ, без да спира ти, само газ. Чая дам втора, бе. И къса тия с мостови тук е. Много напира, бе. Давайте, давайте, пълна газ, без да намаляте, без да спирате. Газ, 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 газ. И... Десет скорост. Ого, до мен има мацка руса и някакъв тиквеник. Давай, газ, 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 газ. Петя за. Ама пълна газ, без да намаляш, Мартинен, ти Пета. Си. Те, че лаги. Много лаги, човек. На вас не ви ли лаги, бе? Не. На мен е страшно ми лаги, човек. Оправя съм много за... Много за кратко се оправи, пак лаги, пак почва. Това е тази пропуск, бе. Скачи, бе. Ай, скачи, бе. Скачи, бе. Аз съм долу, бе. Аз то пък е слезан, я ваше, ваше. Трябваше да скочиш от човек. Аж кой якът се зацели, бе. Аз скачам направо, няма намалям, нали? Не, не, Мико, добавай Мико. Аз направо се огъдка как яко. Чакайте, чакай да направя една снимка, моля се. Ужас. И сега трябва да се върнем от гаража, бе. Един се закичи за камата, другия ще го закичиш го искам. Мен нема кеф, че много ми насича. Нема радва тази карта. Абе, кой трябва ли макет сте леко най-бани ми бейки? Не знам, чай запали. Никой да се качвам ли, бе? Чай, чай, аз ще се издърпам назад. Не може да се издърпиш, не бе. А! Гъди ли е, ма? Хотел би гаража, че ги имам едно. Ама издърпайте, аз за къса. Чак. Ама аз имам димич, 120 димич му. Аз имам 420, спокойно. Давай. Софи. Давай. Чакай. Стига, стига, стига. Добри. Откачай. Чай се оправи Дими час. Я вия Мартин, къв ще спадна. Чай се оправи Дими час. О, аз имам 1100... 1100 точки имам за репир, бе. Какво се оплаквам? Почва отключването на 20-тя камиона от картата, уважаеми зрители. Забележете колко камион има за отключване. Типи, бат. Чакай малко, стой малко. Не мога, бе. Ти идиоти и там, павка. Идиоти ли там? О, видиш я товарки да спи. Марто, а помощ искаш ли? Ого. Ехе. А ти как
А? Ами бавно ще слизаш, бе. Те нарочно ти кажа да слизаш бързо. Ти имаш 1100 точки. Трябва да имаш 1100 точки за поправяне. Аз съм сложил гума отзад и съм поправих. Знаеш колко точки. И лада ищо какви, какви товарения стават на дърва. Слушайте се. Слушайте се, карам 16 точки. Ало, не, чакай, ремаркето ми. Що е ние до тебе? Как ти закача ремаркето? Не, бута го. Не съм, бе, аз. Но аз колко и далеч от тебе, бутъл. Човек, на един камион разстояние сте. То си, то с карта бъгва, ябо. Аз отзад имам още една ремаркета, дето е 8 точки. Марто, ела да видиш как се качва той ремаркет с 4 колела отзад, дед го павката и на две нива. Едно дълго, едно отгоре по-нависоко. Знаеш кой яко? Аз съм с 16 точки, по-хубаво тръгвайте пред мен, защото ако закъсам аз отпред, ще забавя цяла колона. По-хубаво който е пред мен да ме дръпне в колона. Само да ви кажа, че картата като я дадете на някой от страните, да гледате, излизат ини черни точки и почват да вървят. Значи карта има бъгови. Чакай, ремаркет ми подбутваш. Той отзади има друга ремаркет, ти не го виждаш, кама. Ама иска да кажа, че тази карта папка не е изпипана, защото бъгови да. Има черни точки. Здравейте. Черни точки, да. Аз да минам от преди тогава. Сурава. Да, ти с цистерната. Аз ще варя отстрани, за да ни то ударя. Да, цистерна, да, че... Бая зор ще види по пътя. Коя, моята ли? Да. Борава не вижда зора, човек, с тези високите гумите. Знаеш, кой ти прави ремаркето отзад? Да право скача като... При мен не скача, при мен, ама тото има модното ремарке, не оригиналното. Трябва да сложа тежко тур. Дигнаха му с задните гуми. Не бе, смисъл... Тука на къде сме? Наляво ли? Направо съм. То с гараша го отключваш? Аз ако не го отключвам с този камион, да можеш после направо се мъркнем тук. Отключвай го. Къде ти да е? Отключвай го, да мога да се поправя. Тук е вид, къде ти е напреч, направо... Давай само направо. Да го укрива. Ето има някакви дървета на ти. Давай. Тук ми дава отвътре да влизам. Да, може да си казваш отвътре. Можеш ли имаш first person? Марто, къде си, брат? Ево къде е. Ооо, не ми бутай ремаркето! Не, чакай! Ай, браво, човек, ще ми ремаркето майна. Ма той не го вижда отзад, разбираш ли? Мерплие, не мога да пусна сега first person, вона, защото си играе на тъмно дома. Мартина, ти ли го отнесе? Марто, той понеже е закачил, не видим ремарки отзад и ние не го виждаме, не зарад друго. Ще отключваш ли гаража? Те за къща ремарки съм. Марто, на тебе лаги ли те? Малко. И тръгай ти... Те с Татри много товарят, да знаеш, те с модули също много... Ще стане тъмно, ще... Айде, закача ти го на майна. Разслушам аз, да се играя оригиналните карти. Те оригиналните са много смотани, бе. Тя тъс е прекалено голяма е лагер, разбираш ли? Аз дете съм играл, не лагят. Много са готи. А, пак стана ден. Ти го превъртя, нали? Да, че не се бойк. Двойките чекате. А ще не става с двойките, бе. Ами двойка, бе. Може се качели маркет. Няма ли да играете ETS-2 тази вечера? А кое време ще играем? Сплит RS-2. Ами
ще се пробвам да си изкараме маркет. Трябва да изчакат само да излезна, защото съм се видим маркет отзад. Добре, бе. Най-радното да го заключим. Аз тук ще ти прича, ли? На гаража. Не. Чакам да го отключи, да мога сега. Шмъртне, ще те убия честно. Мале, как са клати ремаркето на тия? Тето много бъго има от тези карти. Аз се виждам как подскачам и викат. Ужас. Той Мартини, той взема от Астатра, а тя с нея хептян лаги. Тя много товари, тя на мине е сната е малко и товари. А, е слезал обяснението. Не бе човек, има бутейки бе, ма ремаркето ми отзад бе. Мартиня, той има, върху тебе има ремарки, ама ти не го виждаш. Не бе, той камата е в мене бе. Не бе, не бе. Аз съм чак отзад бе. Не бе, аз го виждам много дългите, да бе. Не бе, ние не ги виждаме павка, е камата, знаеш колко далеч, 3 камиона отзад. Тип бъгови има карта, разбираш? Знаеш какво ще направя, чакайте, чакайте малко, чакайте малко. Ще направя на схема. Ооо, ще изля, няма виж. Да стана нож. Че фарви. Значи, тъс вечер няма, е. Да, няма да го бъде хубав стрима, усещам. Докато са на годин. До тук... До тук е нещо много добре. До тук не ни бъде работа. Добре. Не, на работа съм час на тоя. Не съм от сутринта. Опа! Нека не ти е хубаво да се врещи там. А къде минаваш през... Това ще е сфера. Що твариш? Вариш през бордюра, бе! Оле, уу! А къде трудно? Ай, тръгвай си. Мартин, ще нямаш да разбавам. Тук не ми трябва да ще въдърпи. Е, няма да отключите гаража, аз чакам да отключи тук гаража. Оле-ле, голяма схема, брат. Винка да сам се смей. Е, сега що ме буташ, какво са ти направил? Абе не те бутам, бе, човек, не те бутам. Всички се ехте да си въобразявате. Айде, тръгвайте. Айде, бе, тръгвайте, бе. Айде, те ме чекам. Я вече не смей да кажа. Ата е на пригодин с тяста с нож. Бъгът, че постоянно се сменя време. Не бе, той го сменя, бе, то тук може. Нали го сменяш, бе? Кое е сменено? Времето. То до сега беше лош, сега стана ден. Не бе, нищо не сменя. Ами, то са бъгва, бе, стана то нощто изведнъж сменя ден, значи са бъгва. Чай си пръс само задните гуми. Ай, тази с карта е много бъгана. Минаваме ли пред този мост? Пилоте се, да закъсам пак ли? Не минавам, давай направо. Марто, не са... Тъс карта е само бъгава, човек. Има страшно карт, дет съм ги тествал, са много хубави. Не са бъгави. Не бой са. Я беше у нас с многото буксуване. Айде, пак. Пак ли стана тъмно, е? А ти само отидят... У нея с Фаго ги наместих и ги нахвърлях, те едят ма накарат си. Ти си ли, но е? Ай, пак ден! Уважаеми зрители... Ама вижте пак колко е прекрасна картата по този мост. Е много хубаво. Да, карта е просто повече от прекрасна, ама... Не, се наметне, сега ще виждам. Ай, пак тъмно, светли. Оле, ти бъгна, Венка. Прозрачен стана. Ужас! Спирай, че тука... Излагате. Да, то стрим направо ще го дилкам си. То си че лаги. Това на мене май добре ми върви, бе. Не, тебе да, ама картата прилага постоянно. Много и тежка. Картата прави... Картата много тежка. Картата прави пидерастите. Ай, пак става тъмно, чай е свят на фаровите. Ай, пак свето!
Вика, ти е само заради тъпите работи, дед ги наслагах, брат. Всичко на ще едва, виж трубо върви. Върви направо, като наврял въдицата. От цялата работа само уралите модулите са хуе. Сега пък средно тъмно. И чуве. Викам сега ще ми крашни. Виж, Венка, ти са прифърли с 3 кайма напред фръкта. Не, не, преде дървата подскачат. Пак ги имам. Бас и бъгавата работа. Ай, на мен ми засичи. Не ми засичи. Ааа, крашна ми. Виж се. Само спокойно. Трябваш да кажеш, че с карта е бъгала, да не я карай. Чакай, бе, къде ти е това? О, фак! Не, назад, не, не! И ти ги иди да даш назад, че съм спрял до газът. Да, аз съм на ръчна. Аз съм на крачна. Те и те искам. Те и мост има, бе. Да. Оп, оп, оп. Пак стана тъмно. Пайка ти. Пак да се. Тъмно свет. А ти не ти прави да ни караш, бе? Той ще е тяглителната ни сила на бригадата. Здрасти, бейби, как си? О, бейби, как си? Мен ма гледа отново един зрител само. При мен са трима. И той до сега бяха трима, ама двама изчезнаха. Нищо е. Точно. Чай ще толкова е много готин, тук е на мъки. Ама не дей връща назад, де. И няма как да ни върна назад. Много дръж. Как е да връщам и аз? Чакай, къде ще връщаш? Чай да върна аз. Не, ма той тръгна така напред. Са по това, бе. Стави, две камиони. Камиона. Обаче не съм включил всичките колела, човек и газя. Ма на мене са ми високи гумите, брат. И гъвкави, и варят на една страна. Той полярника за това направи. Това момент, тъй застанах. Jesus Christ. Той ме путиш. Не, чакай. Добре, бе, няма бе. Този вечер няма ли малко разплеч, пак на батерията, бе. Що сте? Не чувам ще да се обърнам. Чая, че изостанах малко. То поне бързо ви настигам така. Който взима за водите на бъде? Аз съм бъде. Големите водаците. Пише един зрител. А, простия.
Простотуле. Попрекаш ти. Че е пастата му, бе, бе? Обаче, виж, каква къща... Каква е тази къща от къде? Къде ти е спомен? Пак съм тук. Мерплей, гледай, приятели, малко лаги, защото карта е прекалено тежка. Иначе Питара перфектно стрима с тази игра. Питара са, но заради картата вече Питара се казва дума вече. Трябва вече i5 или i7. Но пак, принципно на всички други карти върви идеално. Пробвам да. С карта е някаква, но е много бъга, както виждате, уважаеми зрители. Времето се сменя постоянно. Кака някакви сгради има. Опа. Къщичка. Опа. Какво правиш, бе? Мартинякис. Те не двох направо. Бориш. Ай, Мартиня, карай за тях, аз съм за тебе. Пускай всички колела. Ай. И те спусати. Но моето има само диференциал. Моето не карай между нас двама. Как ми ти скачали моето прогиба? Остатка е, много потонах аз. Уважаеми зрители. Мартини. Мартиня, идва да дърпаш за тя, за седна. Идва да тиглиш. Илате да видите как съм се огънал на една страна. Чай, сега ще изляза назад, ама и става работа, човек, много съм тежък. 25 000 литра гориво имам. Марто, давай напред, бържи. Давай, излязох. Давай, че включих. Уда работа. Уда. Аз съм с полярник. Ма с другия. Тук вишки има за наблюдение. Ама мога съм да кажа в някакъв да тук изкача има. Да. Как подскача към лодка? Той забит от сурно. Спокойно стрима си върви перфе при мен. Въобще не лаги и скоро ти гледам стримовете да ти кажа като цяло интересни. Мерси, само като потъна. Защото при мен е лаги по принцип, защото карта е много тежка, изключително тежка и заради това и тук на мен не лаги, ми вършиш си кадър как трябва. Добре, аз спирайте. Майко, ти са тези наклони тук, бе, брат. Далеко път е така скрит, има ти още и мост. Защо по дяло има дървета по средата на пътя? Бе, по-трудно. Защо път е скрит. Мали ни загуба на дърсна. И си и бази мо. По-хубаво да не знаеш аз какво правя.
А, ня превъртим цялата за тази вечер, не бой се. Когато съм кръстил стрима първа част. Обаче орава си пери през дравцата, тая си едно през кибрите на течка. Ще го става. Ала, Минко? Да. Ние с тебе сме професионални шофьори на орава. Какво приказваш? Аз орава го тача. Ела, вие, татрата какво прави? Ела, вижте. Татрата. Абе, ти, ви сега, една това, където влизам сега, ела да видим татрата, дали ще държи. Тя татата е много такви с колела, той са гъни устъйна, то зато и направим полярни корал, в ледовите влиза там през уния с точно кални тайги. Смятай, че през повечето време съм без колелата, само диференциал. Само в дълбоките локви дед сега за къса. Надясно ли ти е? Давай, давай, направо. Само направо тайги. Тя, че Мартин фъркне, не мога да видя. Мартин, ако правиш там, е? Е, тук има зил за отключване. Много нима трябва. Мене нима радва, аз имам достатъчно въоръжен камионче. Точно един. Чаще чаята от задата. Урала си има два поръжгасителя. На мен е готиното съм с задно задвижване, смисъл и на ремаркета отзад се задвижва. Е, да, то ти помага, аз с екстра нямам. Къде е дълбок? Миня много ми тежи отзад, защото съм служил модната цистерна готина и тя като шосейни, за шосейни тири тя малко не е направена за тук. Е, тя само на диференциал газа, човек. Ударника е... Ама стой малко, стой малко, стой ти малко по-назад с мене. Да. Съм напълно дали мога да минал. Ай, включих. Ако нещо, за това да мога ме изкърва. Марто, някой ако иска горе, указвайте да зариждам. Имам 400 до 500. Добре. И аз имам 400. Значи имам 15 200 литра в цистерната, 1600 още и още 700. И още друга тема, още 7000 или колко. Няма горе. Нека да няма. Това е моето пуш като локомотив. Знам с лево аудет. А. Не, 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 не. О, колега Стефан HD Please. Здрасти, Стефчо. При мен много лайк, уважаеми зрители, защото играе на страшно. Вижте, голяма модната карта. Вижте колко работи има за отключвани камиони. Това всичкото. Какво се пробвате да правите? И много лаги. При вас сявам добри лари. Тази игра, в принцип, трябва да вари перифия на стрим, обаче много бъгови има. Решихме да я пробваме. И тук при мен доста лаги от самата карта. Защото е грамадна. Ай, аз угасна. Угасна, не? Браво. Ой, къде те предиш? Ама, бъде ме че трябва тук. Ай, също ще скача. Къде си, бе? Дай сега ще дръпна, бе. Това мога скача ми се излиза. Ама, трябва и я по-напреде, мал. Ай, приеми. Я дърпне. Антонио, добър вечер. Какво стана? Как е? Абе, бочко. Абе, не мога че бе. Я какво си имам тук, аз ще го изправя. Пани го за страниците и той да заби наляво. Уважаеми зрители, модната цистерна от тур. Моднати. Имам общо, забележете, 15 200 литра горило, тук в зарезервите на камиона още около 2300 и тук имам в тъс още близо
7000 колко. Страшно много гориво имам. Тъй че... Аз си горявам горивото. Ко направихте тази, пичуй? Нищо, оплехтахте се. Нещо ви спра. Стефан ми пише, много хубаво изглежда. Не знаех, че пенчи му е добре. Ми... Те много хора мислят, че пенчи му е щага и печка, обаче ти е трето поколение, 1155 соки. Кой се обърна от тя? Марто? Аша го издърпам тука насаме. Лигата на Марти се обърна с татрата 12 по 12. Вече Стефчо, ако си гледа вече доста стримам, защото съм с 50 мегабита оптика. На МТО е също за OBS си иска доста бърз интернет и вече съм си от май месец с още една почка 4 гигабайта, общо 8. И картата е хубава, не е толкова слава, както си мислят много хора. Стрима е перфектен. Макар че тук съм намалил графиката в самата игра, но за да върви при вас на 60 кадър. Но да, Пенти Махич не е слаб, но 3 ГГц, 2 ядра, 3 мегабайт кеш, 3 мегабайт кеш упреснявам. От дома спецификацията ми под стрима. Айди и два погледа. И дали отзвърваме? Чакай, спокойно. Той ме ли аз тук моля да мина през реката? Не. Добре, не знаю. Че аз съм много тежък и... Видя го Мартина, той скочи. Ма той трябва обърне, защото спредницата е на фак. Ами не знам, аз съм сега с Xeon. Преди беше зле, ама сега е окей. В смисъл като бях с Пенти. Но той Xeon е сървърен процес. И той компютъра само да ви каже, че след една седмица, неже става 2 години, само случая гаранцията. И хич не е слаб, де, както виждате. G700 потиска на пари, 2 гигабайта, GDDR5, 128 битова. Въобще не е слава, хубава карта, 2 години. Тук е сериозен човек и вече ще правя нещо много стабилно за рендеринг, 3D рендеринг. Минавам на 2011 сокет на процесор от Extreme Edition на i7. Мисля да възложа нещо вече стабилно, това ми е като мания и отдавна си го мечтая. Компютрите са ми страста и ще вложа в нещо вече доста по-бюджетно и скъпо. Но за да не го бутам, то десктопните процесори на година-две трябва да са влага и не си струва. По-добре се вложи хубаво дънни процесор. 2011 Socket, то версия 3 за Skylake, новите процесори от i7 Extreme Edition. И така. Но ще видим, дай Боже. Това съм да мисля. Макар че е случая с този компютър идеално стримам тези игри, които играя. Чак аз се очудвам, но бързия нет и рамта още и в картата. Изискват голямо... Има голямо значение за това. Пентиума не е слаб. Зависи от пентиума. Зависи от дъното, от това неща. Човек, аз съм с Pentium 3 GHz, NVIDIA GT700 и тя твоята NVIDIA MERPE DDR3, старата шина. И там идва разликата при тебе и мене в бързините, което е доста по-бърза карта. Все пак моето е на 2 години. Тя е като средия клас преди GTX серията. Не, NVIDIA. Преди най-мощните. Де сте си толкова? За видеокарта съм решил GTX 1000 и си за този сетап. 6 гигабайта, G1 gaming гигабайт, оверклок. До 8K резолюция ще държи. Страшно бърза карта, все пак е на Pascal новата архитектура. 3 слотова. RAM ще сложа на...
Дом ще бъде с Killer Lab Gaming. Майо, бъркаме, против лак, така че няма да ви казвам нищо. Станат нещата, ще ви бъде. Аз Xeon 6 ядрен и аз служа i7 6800K, 6 ядра, 12 нишки, 15 мегабайта кеш има. Стефани. Но бъдете ли канала, какво ще да и тя твоята карта е квадро. Чему обратно тебе там? Успей ты. Да, у тебя гайд. С чем долго? Долго на плата. Тора. Препоръчвам и на всички колеги, зрители, спинтар, защото има невероятна физика. Както виждате, платения, всичко е много евротръка ряпа да е. Тя не е направена за мен. Тя не е пощало път да става черна и тъмно и ден. Нещо само прави бъга, не да знам. Малага го има. Макар че уважаемите зрители ми казват, че при тях говори перфектно, явно при мен само се получава. Което е добре. Аз съм намалил на 1280-720 игра се развица, доста ниска. Може максимално и при мен лага да изчезне, ама. Камикадзе назад иди, да. И аз правя сериозна работа вече в Auto Dis. Чакай, чакай да бутвам назад на свобода. Нямам ръка. Аз имам около 1000, искаш ли? Дай ми ги на прос. Ти трябваше да сложиш поне репер на татрата, я празен поне репер да имаш. Павкинила, дай да отключим, дай да отключим някой гараж. Ами или гаража заключен още. Че дай да отключим някой, тия 1000 гаража има така. Ами, там още аз включим. Марто, ти на колко си демича? Чакай, къде съм натъкнах, бе. Чакай ти, че потълна, ако има нищо никаква кава направо. Тук ще дадем, уважаеми зрители, малко пауър. Ще другото ремарки иска да... Опа! Е, идеята скоро ми да е застримане преди месец. Нещо вече и рейтинга. Съвсем друго става. Доста се изненада. Възможностите на тази машина. И че не е слава за това. Човека, който я взема е... Абе, ми надясно преси. Чете къде са другите? Не знам, те припадат друг път. Виж ги къде са, бе. Момчета, как отидох ти... Марти, как отидох ти там, бе, пичове? Еми, панахме по момче път, бе. Трябваш да кажеш тия майка, но тъй сега са разкъсвали. А така, направи се обратен. Где се, кама? Нацепя на асфалт. Обаче забелязвате ли текстурите на асфалта, какви са и ни на снежинки стоят, като трептят си едно. Не применяйте. Да, река ще може да минем. Да. Нама две не сте право, бе. Дай че просто включа. Дай ти ми хора, карай ти да. Направо ли се да карам? Дай че включа, бе, дай ти. Има ти само скали, давай ти газ. Давай, да. Не, рика, това е просто блоко, давай ти газ. Аз виждам и ни скали отпри, я пак не знам. Тук няма къде, бе. Тега няма къде, нали минаха смъртим от там, бе. Я дай минал отпри, бе. Камикадзе, стой така. Другой налево се. Няма. А, тук няма, да. Да, да, да. Да, и... Ето как се изтрича сега.
ние с полкова редето. При вас вари явно, уважаеми зрители, перфектно. Мисля, че по-рано са... Мисля, плаговете се отразявате в YouTube, защото то няма как. Тук... При мен е доста прилагува, защото карта е много тежка, много текстури. 280 мегабайта е карта. Не знам, че при вас вари в добри, които са радва, защото тук прилага постоянно няма да е приятно те. Съм снижил резолюцията на 1280x720, много ниска на монитора ми е Full HD. И да може да гледате кадрите. Иначе играя на HD Ready на 1266, когато стримам обикновено, всичко на хайп, не на Very Hype, почти на максимум. Вие си гумите на ляво. Сега те страмини тук. А? Почи ли там? Да, аз минах бавничко. Ще падахте едно от нея това. Не върти на дясно. Уважаеми зрители, гледайте полярника, какво качване има. Едно тайни вероятни гръзи. Няма рада. Момчета, но ти кама, кога се изстреля? Аз те изгубих. Ага, виждам се. Смахни. Давай, само направо аз ги виждам. Аз са те виждам и ти, бе. Ура. Никола, слушай, казвам, може. Виждаме, виждаме. Аз съм за тебе вече. Само да питам на OBS какъв ти е пресета на капълто. Какво ще рече твоя, Стефани? Аз ползвам най-новото OBS Studio, нали знаеш, че OBS искат повече от 2 драма процеса, защото отварям, аз ползвам NVTK-а, кодека на видеокарта, явно... Поправите отпред, защото си пътваш, защото Мартин се обърна. Пак ли, бе? Сефте. Тука се... Абе, ма, как може? Час направя с пътта, ще видиш как е бързо шепта. Ще толкова да се. Аля, бати, курните, бати, ти да сте. Баш, тук ли ще са синя? Ева, ти не сте. Ще ще цикля. Сега ще заиграм и ще го отнесем на това. Не нищо. О! Не ви са много желят. Уважаеми зрители, мога гледайте на Камата канала и той стрима в момента на живо. Той е пред мен. Ясно, значи картата спомага, колега. Картата много спомага, да ти кажа, ние въобще е слаба, GT740, 2014 година. Ното... 993 МГц ядрото, клок спида е 2500 МГц. До 4К утрежда ти държи резолюция на дигитална, с мини HDMI кабел. Като знаете, е много товарно. В принцип, ако играя сингъл плеер, всичко е на макс, без проблем. Може би на 40 кадра, айде, не е 60. Чай да го бървам. Ай, картата поддържа Shadow Play, но малко не го съм се разрувал да го намеря, защото за GT серията няма Shadow Play. GTX-овите само поддържа Shadow Play. Но съм разбрал как става с първите драйвери, които имам оригинално слагане. Отпалит, без да сменям и NVIDIA Experience, защото в момента съм с най-новия Experience. Апдейтнаха го и пък с него ми тръгва NVIDIA кодека, за както в момента ми тваря процесора. С по-старите драйвери тваря процесора и се получава за основа. Те не. Имам, пробвал съм и Shadow Play.
В Twitch снимам перфектно. В момента съм на 4000 битрей от OBS-а, там са важни тези настройки. Мисля, че съм го нацелял. 50 мегабита ми. По да му отпит скоростта. По да ми 30 мегабита. Ако трябва да откачам задния цистерник и да идвам да такова с моето добиче. Задния цистерник. Е те, аз знаеш, че се казвам както да и. Уважаеми зрители, няма да ви пускам още. Мога да ви пусна и да гледате Илона на игра на тъм. Ще се вижда само светяща клавиатура и мишката. Ех, майка. И слушалките светят. Или това няма бърща ми. Това е че тук аз тема заражен в много куча. Добре. Камикадзе, ти гледай да не се обърнеш тут с туз. Ти с тъс татра, ако се обърнеш, няма има оправен. Под контрол. Чай да мина аз от тука. Чай да мина от страни. Уважаеми зрители, забележете какво става, как се гъне Урала. Затова е популярно укачването е. Оп, ладно, уважаеми зрители. Към аз който е, че минавам отгоре, от дясно. Мартиня, стои те, ще изтегля са. При мен е, тята се е модната отзад, човек. Тя е за тир, тя не е за тука. Марто, готов ли си? И дръж се здраво. Готов ли си? Добре, маркето ми как подскача? Маркето ми стои във въздуха, човек. Таква стигли, толкова си тежък. Замтори марке във въздуха стои. Виждате ли го, уважаеми зрители, вижте го. Замтори марке стои във въздуха. Чайте да пусна втора камера, вижте. Ще издърпам и бой са. Втори маркето не ми дава, човек. Нямам тя, каква стяга. Павка, ако откача задната цистерна, ще имам ли тяга, ще го изгубя ли? Ремаркет. Да, ще го изгубиш. Вижте, уважаеми зрители, забележете как едва подава задната ремаркет във въздуха. Не мога да изтегля Мартин. Мартин, да натиска спирачка. Чакай те, е също случай гаража. Яш въже, тук като ластик става, човек, ремаркето ми направо. Правим, уважаеми зрители, спасителна операция. Ай, дай, кава, дай, пак става мъж. А! Гаража отключа. Вот всичките. А, то стука. Между другото, от Горна Оряховица съм, ама живея в Англия. А, ти си от Горна на 7 км. Браво. И моите хора бягат в Англия. Тъж, тук вече никакви хубави хора не остават. Мозът всички ще за това самата шиба наистина. Теде, Стефане, не искам да ти казвам, но искам да цъкнеш, ако си такова. Ако те интересува, може да цъкнеш Gigabyte X99 Ultra Gaming, да видиш дъното. Той съм замислил да сложа максимално дъно.
до 256 гигабайта RAM, регистрирана, 6 цвята на подсветка, 2 помпи държи за ухо. Ако, нали, сложиш водно охлаждане, Quad Channel, новите Broadway серия, процесори държи на i7 Extreme. Скъпичко и донто, но искам да инвестирам, за да не бутам скоро. Това искам да се взрывам. Имам въпрос, господин Павка. От тъс, тук е дед Мартин закъса отгоре, има два пътя до една къщичка, наляво и надясно. Кой да избера? Наляво, не, надясно. Дед са трите дървета на пътя, по него да има. Да. А тъс бензинка тук бачка ли да заредя? Не знам. Да, просто. Ами ние, много... Венка, кефят ли там моите лафови? Чай, че ти с дървета тук. Перфектия сама, кефят там моите лапсус. Наш тук си направя на цигара, да еш тук. Цигарка може да си направиш. Венка, я дай малко назад, бе. От себетка ми дай. Чакай, така малко дар. От цъкаръца му. Павка, то що няма прекъсвач на маркирка отпреди на тестираната, значи не мога заредя, нали? Mm-hmm. Значи някакво се мъча. Винченцио, тук няма такова, зве. Не бачка. Mm-hmm. Има тестирана, чакай да я видя. Не е, виж, путкава. А, ние е. Не, вътре в гаража има. В гаража има, тя тъс не работи, тя е сложена, но чай да дам назад. Имам ли още място? Давай, Сочи, давай, вкарай го целия. А, сега е, бъл. Пали! Чай, че обърна цистирната. Няма нищо, давай. Давай, ще работиш от там. Ай, оправи се, е. Мартин, не, слава един репърни върху тебе една цистирна, само цистирна, без ли мартин, с... Кама, професионалиста си, професионалист. Ай, момчета, каква е тази река тук? Трябва да я прескосявам. Оле-ле. Венка, приготвя се тук за газене във водата. И че стана е нож. Майка му стара. Антилити античмант. Уважаеми зрители, забележите. Движи, бе. Бе, как няма движи, не е толкова дълбок, ще миш. Що морала, не да? О, тук. Малко ще кажи, де имаш, не бе, ом. Не. Няма димич, минах без никакъв димич. Да, бе, видите, по-хвой дупка съм само, да. Ах, ти процепите тука. Ама моето 4-8. То ти си... Ма виж моето как се гъни, то уралник, разбираш, качването ли да се гъни по такви си места. Бъркал по ти. На малко. Ти с тос... Видях, ти с тос тандем и аз с тос тандем много гадно мога да се гътниш. Ама аз по-ебан съм от тебе. Ти по-малко си го захапал от мен. Самите камъни ме... Гътата. Да. Ясно. Много гадно така стои пътя на едни звездичките. Къд вариш отстрани и ти се мърна. Разбираш, един странен къд графика текста. Да. Не е изпипан. Внимай така, пускай леко. Пускай леко да не е да се окъкаме. О, тук внимай, има мост. Ти си баните. Е, тук виждам някакъв цистерна, ти Мартин само. Пише Марк секса. Ой, тук има пътни знаци за наклон ли, бе? И бах, мам. Е, много яко са избарали карта, виж, Мартини ли? Има. Добре е направя. Ай, че ходиш ли в гаража, аз ще вляза. Добре направя. Айде ще. Влез, то широко.
И цистерна има в гаража мъничакъм. Ехе, аз потънах, бе, то тук има оттак вътре. Що на дясно ли беше? Да, деца мъдеснилици. Ча го правя по ние димче. Аре, бе. Ме пътя, бе. Какво правиш? Чувам да заредя аз малко. Ма пак се бъгна време. Е, тук има К700. И още един урал има с двете гуми. А, Павка? Тук има урал с две гуми без ревърки. Няма ли да стане да го тунем гума ми него? Тък. О, аз мога да го тунем. Моя мач е същия. Какво е с две гуми и тус отзад? Мой с едната отзад. Каматка може да редиш вътре в уилница, има да се отключиш тюрбин. Ако искаш има зил. Не, то се като твоя, аз ще го взема него. Ще стане сикиш бубу. Нали, Марто? Бубу сикиш? Бубу. Значи има един проблем. Аз се запрещих в... Ой, чакай! Чакай, се дръпна чутка му. А кой е точно тук от тази страна? Мартиня, гледай да ми гътнеш от ляло другите цистерни. Ще те убия. Мале, Павка, той е този повече газа, аз двете ос. Овари е. Те са мигащите. Отзаря ти мигат стоповете. Аре, бе, извади ми нежда, че сложа като. То ще му сложа отприя. То се като твоя Павка. Отприя ролбар му слагам. Вътре 4 туби. Давай. Я знам, чакай. Али, отпадни. Брал. Те те са прави. Как ще падне, бе? Отгоре сложих, вижте отгоре, каква цистерна сложиха, момчета. Мартин мина през мене. Значи краза съм го оборудвал със щит от преди 600 реперни точки. Ай, пак се откачиш и долу при мен. Аз съм готов. Че я му служа. Кво направи, бе? Ей, Мартински. Що ми скача на макето, бе? Ей, не съм забарал. О, хора, тук съм с къса цистерна, обаче имам отгоре на ролбара една грамадна резервуар за цистерна, вътре две туби от тези руските деца носят 20 литра. Отпредя ролбар, защита 600 репер, допълнителен ролбар и цистерна. Цикиш бубу. Ти
сега ще заредя всичко ти. И направо. Всяка дам стоповете, то са такова, то с орално мигат мигачите. Натисна стопа, много яко. А нех ти като цяло мигат. Я да видим сега колко литра, уважаеми за тези. Ще сложим 200 литра. Значи всичко сме заредили. Окей. Идвам. На къде е от, от гаража, на къде да изляза? Надясно или наляво? Надясно от гаража и после направо. Сега си наляво, а така да направо, сега си надясно и само направо. Що ми бюгат мигачите на този другия орал, дед взех като развитил си? Стоя бъкат бурканчета. Като съм дед. Моя. Ох, каква е тази тръба тук? Охо! Уважаеми зрители, че я вляза first pier съм. Остава, каква е тази тръба тук? Jesus Christ, поставка. Светлина, къде? А, видяли го къде сте. Трябва изучи средата на мапа. Денка, сега съм с, с другата сетира на звети оси. По-малко горима, но виж каква бака имам отгоре. Ти можеш ли да ма видиш? Вече не знам, че ли карам. Ама то аз съм зад Мартина. Марто, виждаш ли ми от заре камиона? Той Мартини обича много да гледа камерата. Особено на тази игра тя малко се върти. Обича, да. Капи, капи! Карай смело безговорно напред. Мале, уважаеми зрители, то сурал направо е... Железен с то сурал бар. Просто забележите как гази. Тос мап как може да го скрият? Тос път как му стана нож? Ти с дървета са. Ти къде отиди, бе? Да. Мартин влизи от скалите. Уважаеми зрители, взял съм другия полярник. Ммм? До утре, Марто. Ай, чао, чао. Чао, Венка. Чао. Павка, никога ще правим. Но тук двама човек е дома малко. Трудна работа. Освен да, да го оставим, за да го довършим другите, другите дни. Не разпоръвам. Чая да дойда до тебе. Ще му покараме още малко до някъде. Че давай, как искаш. Уважаеми зрители, половината колектив си лягат, както и мислят малко ще направим този бизнес. Добре, малко трябва да има време да си на за него. Да бе, аз как да го видим само, но много бъгла с него, много лаги. Малко е малко и без дърва и само двама не става. Ма трябва някакъв посреден мап, то с много бъгло и лаги. Не за... за стрим. Виж как те виждам, как подскачаш само ти.
Да, да. Ти тук под крекъщичката надясно. После надясно пак, не? Да. Само служил преди ролбара на този по-големия Урал. Допълнителен ролбар на, на двигател на, на решетката и той има и репир на него. Става... Убият се. Айде, 20 димич, малко скучи. Ай, виждам това вече. Аз минах отгоре, на, понеже съм сложил една голяма цистерна като бункер отгоре. Ти от те има дава на пръст пръса. Айде, лека колега, лека мерплей. А? Тук в чата един, той един зрител ма гледа се още. Лайфа. Мамо, като гледам още толкова на една най-ше, да свършна по една смисъл. Няма е човек ти, да си грамадна карта. Но, уважаеми зрители, беше ни приятно на нашата компания, папката до мене и другите колеги. Ще има и други части от този мап. Пожелаваме хубава и приятна вечер и спорна седмица от нас. Нови срещи!